Американският щат Тексас продължава да се бори с огромните щети, причинени от урагана Харви, който удари крайбрежието му в края на миналата седмица. Харви причини големи наводнения в няколко крайбрежни района в щата. Губернаторът на Тексас Грег Абът предупреди, че условията в района са лоши и ще стават по-лоши. Той добави, че спасителните отряди вървят от врата на врата в някои от най-лошо засегнатите места. Войници от Националната гвардия са разположени в град Хюстън, за да помагат с лодки, хеликоптери и друга техника в спасителните операции. Това беше една изключително опасна буря с катастрофални последици. Призоваваме хората да не я подценяват. Справянето с щетите през следващите дни ще бъде голямо предизвикателство. Ще е нужно да се въоръжим и с много търпение, докато ситуацията се нормализира. Спасителните екипи са оказали помощ на над 2000 души, заклещени в колите си или в домовете си от предошлите от урагана води. Основният аеропорт на града, международното летище Джордж Буш, преустанови работа заради наводненията. Пътищата, свързващи летището с останалата част на района, са прекъснати. Междувременно броят на жертвите на стихията продължава да расте, като достигна най-малко 5 души. Ранените са десетки. Властите все още изчисляват щетите след Харви. Въпреки че конкретна сума все още не може да бъде посочена, се предполага, че те ще се равняват на милиарди долари. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп ще посети Тексас във вторник, заяви Белия дом. Харви е най-мощният ураган, връхлетял щата от 50 години насам.